Да се представя Росен Марков, лидер на партия на българските мъже. Днес представяме нашите номинации за президент и вице-президент на Република България. За президент упълни ми и чадър на тях, виждате, затворно е. И за президент на Република България номинираме Магарито Цезар. А за вице-президент овцата Клеопатра. Знаете, президентство Дондуков 2. Това са двамата най-ярки кандидати. Президентство изпълнява представителни функции и по-ярки, по-добри представители и по-представителни от моите кандидати не виждам. Като Цезар и Клеопатра започват и те ще ни качат на световната политическа сцена. Те започват и с много и силни послания. Много силни първи послания. Къде е посланието на Цезар. Посланието на Цезар е да спрем магариите. Силно послание още в началото. На Клеопатра. На Клеопатра посланието на Клеопатра, виждате го, бъдете вегетарианци по Гергьов ден. Купуването, продаването и яденето на агнета по Гергьов ден е престъпление. Искам да завърша с един апел към сънародниците. Българино, гласувай умно. Цезар и Клеопатра са вашите кандидати за президент и вице-президент. Тук сме на кръговото кръстовище във Варна. Историята, светът се върти и ще се върти до пълната победа на Хилари в Щатите и Цезар като президент в България. Ja, vi väckte